Healthy Weekend започва с рубриката Здравословна закуска. И ако събота не ни е вкусно, то кога може да бъде? Днес при мен е шеф Николета Колева. Здравейте, толкова се радвам да ви видя, но и нямам търпение да ми разкажете какво ще си приготвим. Ами аз мисля, че точно събота сутрин е идеално за една силна доза полезна сладост. Така че прецених, че ще е интересно за зрителите да направим едно сурово барче. Той е сурово брауни. Това е една много любима моя рецепта, която е вдъхновена от едни от моите ментори. Емили Вайн, която е много известна личност в Лондон. И е част от моята кулинарна книга. Страхотно. Казахте, че се познавате с нея. Как се случи познанството? Тя е много известна личност в тези среди, в които аз се развивам професионално. И след като следвах известно време в социалните медии, реших да отида направо на място и да черпя от източника и изкарах няколко професионални курса при нея. Значи ще се докоснем до магията. Точно така. Да започваме. Добре. Значи първото, което ще направим е да смеляме орехите. Съвсем леко ще ги смеляме, защото трябва да запазим текстурата. Хрупкавия вкус е много важен. След това продължаваме, предполагам, с увесените ядки. Да, точно така. Първо твърдите, сухите съставки. Брав. Ето. И аз малко да се покажа. Така. Случва се магията. Така. Вие сте провокирана да започнете да се занимавате с кулинария и то сурова кулинария от едно пътуване в Китай, ако не се лъжа. Ами то не беше пътуване, ми си беше цяло живеене 3 години. Значи ето така и трябва да изглежда текстурата на ядките, за да са хем така груби, хем ситнички. Да се усещат. Да се усещат, както каза една моя курсистка веднъж, като дребен чакъл. Така, и всъщност аз да заминах за Китай. 2010 имах нужда от нещо малко по-различно в живота и прецених, че по-голяма промяна от това няма какво да бъде. Освен Китай. Освен Китай, да, на другия край на света. Там, понеже храната беше отвратителна, и бях принудена да се науча, всъщност е хубаво човек да сложи ръкавици, да сме сигурни, че спазваме хигиената. Може и аз да се възползвам. Да, даже съм донесла специално. Ще участвам в украсата, ако може. Така. Разбира се. И тъй като храната беше отвратителна, аз почнах да имам разни алергии, хранителни нетолерантности и всякакви други неприятни преживявания. И затова реших, че трябва да се науча да се погрижа за себе си един вид. Тоест, кулинарията се породи от лични съображения. Обръщане към себе си. От незгоди. Значи не е призвание, ами е миг на просветление. Така ли да го категоризираме? Ами може да, хареса ми това нещо. Може така да се каже. Първо беше принуда и изведнъж се осъзнах, че всъщност ми харесва това нещо. Така. Значи смесваме сухите съставки заедно. Това, което сложих сега са кокосова захар. Аз много обичам да я ползвам. Тя не има вкус на кокос. Има вкус на много приятен лек карамел. Тя е с по-нисък гликемичен индекс от нормалната захар и затова е предпочитана като по-добра алтернатива от нормалната захар. По-добра и от кафявата. Ами тя кафявата, бялата се едно и също, така че аз не ги различавам. Сега ще ги смесиме тях, после ще добавим смелено леяно семе. Което и накрая също предполагам. Имам и още някои съставки. Аз съм нетърпелива, съжалявам. Да, виждам, няма, аз обичам нетърпеливи хора. И аз самата съм нетърпелива. Смесваме ги тях и тогава продължаваме с моите съставки, които ще ни свържат заедно така. Бързо, лекичко смесваме. Отново магия. Така. Много ми е любопитно за Китай и за вашите ученици и последователи. Ако ми разкажете малко подробно от света, в който сте попаднала и какво се случи след това? Принудена да се впусна в едни дълбини, които бяха неизвестни за мене, аз започнах да експериментирах, почнах работа в един италиански ресторант и след което реших, че това ми харесва. Заминах за Малайзия, там работех един ресторант, една германка ми беше директорка, тя беше много запалена по суровата кухня, тогава разбрах всъщност какво означава сурова кухня. И след което, като се срещнах с една моя приятелка, чиято дъщеря се беше записала на един курс в Бали за сурова кухня, там е ни от местата по света, които са много известни с този вид течение на хранене. Той е произлиза от Калифорния през 70-те години. Хипите да го започват и след което вече поемат и други сериозни професионални готвачи и го дигат на по-високо ниво.
И сега ще ви кажа, само да бръмчим с машинка, ще ви кажа всъщност какво означава това. Така, сега, само да кажа, сложихме тахан, сложихме и смокини, те са изключително приятни, аз много ги обичам, тъй като свърши сезон на пресните смокини. Сега минаваме към последния сезон и се обръщаме към сушените плодове. И те, освен вкус, ще дадат и спойка. Те са като лепило. А, така, идеално. Случват се нещата и променя консистенцията. Така, ето сега виждате стават работите. Започва да се случва магията. И е толкова бързо. А вие храните ли се така в ежедневието? Разбира се, това си е, рефлектира върху моята реалност. Това, с което аз се храна, това и преподавам. И всичко при мен се стара да бъде унифицирано. И се стара да избягам сладките поради здравословните причини, които споменах. И сладките, които консумирам, са основно този тип. Изглежда толкова апетитно и усещам как ухае. Браво! Нямам търпение да пробваме. Сега ще върнем обратно ядките, за да може да запазим консистенцията. И ще сложим накрая какаово масло. Какаовото масло ще ни помогне, освен на прекрасния аромат, който има какаовото масло, също така ще ни помогне и да се втвърди. Само една салфетка да, да не капе. А то е на водна баня, да споменем. Точно така, разтопено предварително на водна баня, за да може да се използва. Иначе твърдо няма как да се използва. Само така да стане някой фал. Мога да съдействам? Моля. Ако успея, разбира се. Не съм закусила още, чакам барчето. Така ми ухая, че аз вече нямам търпение. Ей, това е. Вкусна закуска. Вкусна и бърза. И пълна с полезни неща. Сега, тук интересното е, че какаовото масло дава... ето, това, от което се притеснявах, се случи, но пък... Това е красотата на готвеното според мен. Аз много обичам да готвя в свободното време. И слава Богу, във вашето студио няма аз да чисти. Така, сега се опитах с лъжичка да го захвана, но той излезе от другата страна, няма проблем. Прекрасно е. Сега, идеята е, че какаовото масло, освен аромата, то ще изтегне. Десерта, след като го приготвяме заедно, ще го оставите в хладилника и няколко часа и още по-добре няма даш. Няма да може да го опитаме. А, ще го опитате? Ще го опитаме. Няма да е веднага, но ще го опитате как няма да го опитате. Идеята е, то ще стегне, какаовото масло в хладилника си стяга, ще да се даде форма. И чакай толкова. Аз искам да попитам, тъй като ми е интересно, вероятно ще използваме тази форма. Точно така. А ако го направим под формата на бомбони, има ли такава... Разбира се, в докато такъв... в момента е... Абсолютно. Може да си направим няколко бомбонки? Ами, ще видиме. Добре. Както ни дойде настроението. Добре. Значи да, това е много добре, много се радвам, че го казвате. Бомбоните може да ги направите. И в този случай, ако искате да избегнете какаовото масло, но за мен това е грехота, защото ароматът е вълшебен, няма нужда от масло за бомбони. И сега, финални штрихи. Чакайте само, хоп. Само, че ще можем и водичка малко да сложим, да сме сигурни, че... Разбира се. Има... От тук, да, ще направим, за да сме сигурни, че има хубава спойка. Мисля, че ще се получи много хубаво. Колко видим... време казахте? Или от, примерно, половин час до 4 половин час може не. Да... Значи поне един час, но аз ви предлагам да го оставите за по-дълго в домашни условия, тук в студиото няма нужда да се тормозите. И като преостане по-дълго, като престои в хладилника, се балансират ароматите и става по-вкусно. А това е много траен продукт, няма животински съставки вътре в него, така че може да се трае седмица и повече. Може да си похапваме доста време. А, така. Ако не го изконсумираме наведнъж. Наведнъж ще ви стане лошо. Страхотно изглежда. А, така, значи... И водата подпомогна. Да, водата е хубаво да се сложи. Значи идеята е, обаче мисля, че ще има нужда от малко повече водичка. Винаги си бъдете критични към рецептите, защото съставките са различни. Тук работим с натурални съставки и всеки път са различни. В зависимост от каква марка ползвате, ядките, какви са тахана, колко е течен, другите неща. Така че бъдете критични и вижте какво се гоните. Значи тук е леко нрунливо. Тоест което... на усет трябва да преценим. Да, винаги трябва да се... Ето водичка. Благодаря много. Трябва да се види към какво се стремите. И... ще добавим съвсем малко. Идеята е, че като го пипнете, трябва да лепне. Да. Още маличко. Да може да става като на трохички, предполагам. Не като на трохички, да си стои заедно, да си е хомогенно.
Нарочно искам да сложа вода вместо какаово масло, защото пък иначе ако сложим какаово масло, ще бъде много тежко. Така олекотявам. А, така. Виж как знаете, много добре. И сега вече изчакваме. Ето. Мисля, че сме вече на финалните стъпки. Така, ето, това се стремяхме. Получиха се нещата. Да, тъй като аз не съм и с друг уред, нали, работа, така че винаги човек трябва, както казвам, на мен ми изглежда прекрасно и мисля, че е готово да закупи своята формичка. Абсолютно, абсолютно. Чакайте така сега. Ще бъде удобно, предполагам. Да. Добре, страхотна асистентка сте. Някой път, че да смените професията, ще ви взема. Благодаря. Така, само да съм сигурна, още малко ще го разбъркаме. Помагайте си на уредите, за да можете да ви помагат. Идеално. Наистина прекрасно. Нали? Да. Ето така да изглежда. Ето така. Перфектно. Сега, ето имате ръкавички, слагайте го вътре. Запълваме формичката. Да, направо с... Натъпкваме. Е, така ще ви е по-лесно. Е, така си го държете с една ръка. Да. И го изсипвайте с другата добре. Ръка. Добре. А, така. Сипвайте смело. Знам, че не искате да изхъбите нищо, да не стане зиян, да, както казват бабите. Да, не искам. Трябва да бъде прецизно. Но а, пък така. Не е казано, не е закон. Точно така. И предпочитам да използвам силиконови форми, защото... Те се изваждат по-лесно. Иначе, ако нямате силиконова форма, може да вземете форма за кекс и сложена с готварска хартия, която не залепва, за да може да ги извадите. Ако не сложите, може има малко по-трудно винаги да се извади. Винаги може да експериментираме. Да, или пък в крайна сметка, както казахме преди това, да се направи на топки. Да, така, на бомбонки. На бомбонки. За финал, тъй като споменахме книгата, да. Какво да очакваме след нея? Кой връх ще бъде покорен? Ох! Много интересни неща. Така, значи аз винаги гледам се да предизвиквам себе си. Сега в момента карам магистратура в Рим, която е за управление на храни и напитки. Приключих с лекционната част. В момента втората част на моето специализация е да направя проект на тази тема. И това, което в момента разследвам като проект е точно за... екологията, за начина на контрол на остатъците и на боклуците, така да се каже, защото в индустрията това е много голям проблем. И се радвам, че сте поели по пътя на бъдещето. Ми да пожелавам много светлина, много любов, много здраве и още повече любов в кухнята. Благодаря много. И аз много ви благодаря. А ви останете с Healthy Weekend и с рубриката Красиви отвън и отвътре.